Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венсеремос. Човешката история, история на битки, противоречия, сражения, войни. Вие сте с нашето военно предаване, военни новини и с мен Павел Иванов. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за нашия канал, като натиснете бутона непосредствено под видеоклипа, за да подкрепите работата върху новините, които ви подготвяме и ви представяме всеки ден. Какво се случи на 12 юли 2024 година по фронтовете на Украйна, това ще разберете след нашите традиционни рубрики. Човекът е смъртен, човечеството безсмъртно, казва руският философ Сергей Булгаков. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е защо продължавате да подкрепяте един нацистки режим в една черноморска нацистка държава. А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители. Каква според вас е играта на Пеевски? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Герои на свободата ви представям редник Артем Орлов. Редник Артем Орлов по време на бойна мисия навлязал дълбоко в отбраната на противника. С точен изстрел той унищожил командира и част от вражеското подразделение. Веднага след това атакуващата група на Орлов попаднала под ответен обстрел от тежка картечница. Артем Орлов бързо взел позиция за стрелба и с няколко точни изстрела унищожил разчета на картечницата. Благодарение на смелите и решителни действия на редник Артем Орлов, нацистите претърпели значителни загуби и били принудени да отстъпят от позициите си. В рубриката «Въпроси и отговори» получихме въпроса «Вярно ли, че има разрешение от страна на Англия за обстрелване на руски военни обекти в дълбокия Тил с ракети от страна на Украйна?» Ето какво можем да кажем по този въпрос. Не, към този момент няма потвърждение на тази информация. Великобритания не е дала разрешение за изстрелване на ракети Storm Shadow по руска територия, поне така твърдят журналистите от Daily Telegraph. Министерството на отбраната на Обединеното кралство е отрекло неотдавнашното изявление на новия премиер Кир Стармър, че Киев има право да използва ракети Storm Shadow с голям обсек от Украина срещу цели дълбоко в руска територия. Според източници на изданието, от отбраната на кралството е необходимо съгласието на няколко държави, за да се разрешат атаки от Украина с тези ракети срещу цели дълбоко в руска територия. Daily Telegraph посочва, че Storm Shadow се произвеждат от Обединеното кралство съвместно с Франция. В отговор на въпроса дали Storm Shadow ще бъдат използвани за атаки на територията на Руската федерация извън границите от началото на конфликта от 2014 година, източника на изданието е подчертал, че това няма да се случи, тъй като има опасения от ескалация на конфликта и привличане на Великобритания в руско-украинската война. Приятели, благодаря ви за въпросите, които ни задавате. Може да ги поставяте под видеоклипа, а ние се ангажираме да търсим и да намираме отговори за тях. И от света на вечната вселенска илюзия, злите езици разказват, че просроченият е подписал съглашение за сигурност с Люксембург. В момента люксембургските войници се чувстват леко напрегнати, при това и двамата. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 12 юли 2024 година? Няма промени в херсонско направление, водят се тежки боеве за островите. В Запорожския участък позиционните битки по линията северно от Работино също продължават. В Южно-Донецко направление фронтовата линия остава, въпреки че се водят битки за центъра на Оружайное. А артилерията работи по украинските въоръжени сили северно от Старо Майорское. В Донецко направление основните боеве се водят в Красногоровка. Според украински ресурси руснаците са превзели 3/4 от града. Украинските въоръжени сили почти са се изтеглили от високите сгради, но задържат болницата в центъра. В Константиновка няма промени. Украинските въоръжени сили не допускат руснаците да се приближат, действат артилерия, безпилотни самолети и авиация. На Авдеевския фронт, близо до Карловка, ситуацията също не се е променила. Има битки за покрайнините. След падането на Евгеновка, руските въоръжени сили ще се движат по-уверено северо-западно от Новоселовка Первая, за да отрежат пътя към Желанове. След това Новоселовка Первая ще бъде обкръжена. В района на Ново Александровка има добър напредък към Лозоватское. В турецко направление въоръжените сили на Руската федерация продължават да обработват Новгородское. След мощен пробив от 4 км руснаците разширяват клина в района на Юрьевка и контролната зона в центъра на селото.
Водят се упорити битки в района на Кирово, Дружба и Южно е с подкрепата на авиация и артилерия. При Калиновка на Артемовския фронт се водят ожесточени битки. Най-близката цел е канала Северски Донец – Донбас и той е все по-близо. Има чувството, че командването на руснаците изравнява силите по фронта и тества отбраната на въоръжени сили на Украина, избирайки място за по-нататъчни удари. На Краснолиманския участък руснаците разширяват зоната си на контрол край Терни и водят боеве край Макеевка. В Купянско направление има тактически успехи. На Харковския фронт руските въоръжени сили предприеха смел рейд и след като преминаха реката в Волчанск, осигуриха плацдарм в сградата на техникума точно на южния бряг. В Харковско направление през изминалата седмица загубите са до 1800 военнослужащи, 2 танка, 4 бойни бронирани машини, 22 автомобила, 34 полеви артилерийски уръдия, както и 3 станции за радиоелектронна борба. В Купянско направление през изминалата седмица загубите са до 3440 военнослужащи, 5 танка, 14 бойни бронирани машини, 47 автомобила, 32 уръдия на полевата артилерия и 14 полеви склада за боеприпаси. В Донецко направление през изминалата седмица загубите са 4380 военнослужащи, 3 танка, 4 бойни бронирани машини, 90 автомобила, 59 полеви артилерийски уръдия, 9 станции за радиоелектронна борба и 29 полеви склада за боеприпаси. В Авдеевско направление през изминалата седмица загубите са до 2785 военнослужащи, 2 танка, 9 бойни бронирани машини, 15 автомобила и 26 полеви артилерийски уръдия. В Южнодонецко направление през изминалата седмица загубите са 980 военнослужащи, 1 танк, 9 бойни бронирани машини, 40 автомобила, както и 16 полеви артилерийски уръдия. В Херсонско направление през изминалата седмица загубите са до 685 военнослужащи, бойна бронирана машина, 38 автомобила, 22 полеви артилерийски уръдия, 6 станции за радиоелектронна борба и 6 полеви склада за боеприпаси. В рамките на една седмица оперативно-тактическата авиация, безпилотните летателни апарати, ракетните войски и артилерията унищожиха 7 пускови установки «Хаймърс», 4 пускови установки «С-300П», 3 пускови установки «Холк», 2 пускови установки «Пейтриат», 4 ракети «Атак МС», 3 ракети «Сторм Шедъл», 17 управляеми бомби «Хамър», антирадарна ракета «Харм», 28 ракети «Хаймърс» и 1 «Вампайр», както и 308 безпилотни летателни апарата. И от интересното, легион от наемници Полша направи още една стъпка към война с Русия. В Полша се създава украински легион, пише местно издание. Автора на статията нарича това пореден опит на САЩ да въвлекат още повече Полша във войната с Русия. В легиона планират да привлекат украински бежанци и някои особено воинствени поляци, които не са против да отидат на война заедно със своите бандеровски братя. Приятели, това бяха новините от 12 юли 2024 година от фронтовете на Украина. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.